Работа номер 5. Работа в детски магазини. Магазините бяха на собственика 4 магазина. Все още така преглеждам във Фейсбук собственичката, която тогава ме нае, една невероятна жена. Търсих си работа. След бензиностанцията се оказа, че не мога да имам деца, защото горивата пречат и изпаренията. Ще се махна оттам, ще си търся нещо, заради което да мога да имам деца. Работа в детски магазин беше много подходящо. Невероятен човек беше собственичката. Тя ме научи на много неща. Бях много зле. Деца, детски магазин. Аз не мога да имам деца, нямам деца, обаче ще работя в детски магазин, ще продавам детски колички, ще продавам детски камизолки, лигавничета и всякакви такива някакви яки неща. Беше супер готино. Защо? Защото научих много неща за децата и какво те трябва да имат преди аз да имам деца. Супер яко беше. 1 година в детски магазини Бимбо при Ели, която беше невероятен човек. Тя все още е. Ели, благодаря ти за възможността, която ми даде да се образовам преди самата аз да имам деца. Това беше невероятно. Детски магазини Бимбо в град Пазарджик. Преди доста време бях там и наистина съм много благодарна на собственичката за всичко, което ми даде. Работа номер 5. Детски магазини Бимбо. Сподели твоята работа номер 5.